Здравейте, приятели, аз съм Станимир. Днес ще ви покажа, в този клип ще ви покажа как да снимате клип на вашия Android или App Store телефон. Първо трябва да влезете в Google Chrome или във вашия браузър, както ви искате, и да напишете www.kingroot.net/down. Така. След като напишете това, един момент само да ме зареди. Само много бавно зарежда. Така, ще ви излезе тази страница, която трябва да изтеглите ето това приложение, което още не ми е заредило. Да, като цяло е това горното трябва да изтеглите. Много бързо да се тегли, искате само тук, то се тегли. Ако искате, може да стеглите също и програмата King User, но не е задължително. То пак ще ви тръгне. И така, след като сте стегли това, тук на програмата, като сте се стегли, ще ви поиска What's Routing. И вие трябва да влезете в програмата Kingroot и да кликнете ето тук. И ето тук после. И по този начин ще руснете телефона и ще можете да влезете в шоу и трябва да ви излезе тук две полета. Едното да е на каква игра искате да снимате или отгоре колко време да ви лайв стрима. И има един бутон, където е пише отдолу Broadcast, натискате на него за лайв стрим. Така. В момента долу трябва да имате още две полета, които забравих за какво са, там такива някакви, после ще видим. Тук имате всякакви игри, може да стигате Grand Theft Auto, Minecraft Pocket Edition, което аз имам. И така, на какви игри в момента се прави стрим. Тук в момента прави стрим на CS Portable. Гледат, 20 гледат, 5 гледат, 23 гледат, 4 гледат. И така, и така. Добре. Нека да се и това ще е като цяло за този клип. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте и най-важно абонирайте също от канала ми е нов. И